Добре дошли отново в студиото ни, скъпи зрители! В днешното ни предаване ще обърнем отново внимание на темата за генно манипулираните растения. Фирма Monsanto, собственик е Рокефелер, е разработила успешно, вкарала и разпространила на пазара под строга дискретност семена с така наречения самоубийствен ген, известен още под името терминаторски ген. Това дизайнерско семе се изработва в специални генни лаборатории и е по такъв начин генно манипулирано, че следващото второ поколение на житните растения не е в състояние да покълне. Този резултат се преследва от производителят съвсем целенасочено, за да може фермерите изцяло да станат зависими от Monsanto. Тъй като от реколтата, която прибират през текущата година, не могат да използват семе за посев за следващата. Освен това, фермери, използвали веднъж семената на Monsanto, се обвързват с дългосрочни договори, които ги задължават да използват само продуктите на тази фирма. Въпросът е, кога ще успее алчният и ненаситен Monsanto с неговите октоподски пипала да се провре и завладее консументите по цял свят –